има някакви религиозни работи. Те всичките ниви са пълни с марихуана през лятото. И ще спим в супермаркет, сядане до така наречения марокански спонах и той започва да ти обдухва в лицето. След кафе, просто отиваме от тях, казват, че ще да нахрани и ще даде да пием вода. Здравейте хора, не знам дали вярвате на очите си, на ушите си или на там каквото вярвате, но ето ме тук, стартирам си YouTube каналче. В момента е 6:45, се насочвам към автогара Ямбол, за да може да се насочим към крайната дестинация Мароко. И нека хора малко да видя в цялата обстановка, да ви обясня каква е идеята на пътуването. Може да си мислите, че се запим в Маракеш или там, че в Чеш летим до Маракеш, не. Обзето имаме поле от София до Малага, оттам до Алхерихас. То е място, откъде ще фаним фериботчето за Тангер. И ще обикаляме северната част на Мароко на автостоп. Ще е доста интересно, доста опасно, но ще е яко. Иначе за всички, които не ме познават или въобще не са чули за мене, казвам се Георгиев и за този канал се казва Triple George. Абсолютно креативно. Хора, преди малко пристигнахме в София и сега сме се наредили тук да чакаме на метрото, стават 5 минути. До час нещо се придвижа до летището, ама другата ми опция беше да хвана такси и да дам 20-30, може и повече, да зависи дали ма шанят. Тук стигнахме на Софийското летище, само че има един лек проблем. Полета закъсня с 45 минути, аз имам да гоня след този автобус за Алхерихас, място откъде ще фащам ферибота за Мароко. И ако закъснението се увеличи, то означава, че го изтърва. Зато и се надяваме да няма повече проблеми. Сега тук се сверявам и гледам, че автобуса от Малага за Алхерихас е в 8 часа и с закъснението ще кацна в 6:45, зато и че ако няма повече закъснение, всичко ще е наред. Имам вече среща в 10:30 с испанец, с който ще ходя, естествено аз съм сам. И в полунощ точно не е ферибота. Като пристигаме в Тангер в 1:30 през нощта и сме се наели за първата вечер някакво място за 10 лева на човек да спим. Само казахме в Малага, но имаме лек мъничък проблем. Ферибота е канцелиран. Аз сме си букнали място да спим в Тангер вече в Мароко. И в момента сме малко хоумлес, зато че просто се насочваме към Алхерихас, там къде щяхме да фащаме ферибота и ще го мислим. Най-ранния ферибот е утре в 3-4 часа сутринта, най-вероятно ще фанем него. Мисля, няма спим цял ден, ама то няма какво се направите иначе. Намираме се на автогарата в Малага, за да сванем автобуса за Алхерихас, откъдето ще да бъде нашия невероятен ферибот, който беше отказан. И плана, доколкото разбрах, е да спим в супермаркета на приятел на Карлос. Ще ни го отвори за нас и ще спим в супермаркет, зато и че бъдете го, той е единствения контент креатор, който спи в супермаркет в Испания. Enjoy! Нека да си поговорим малко за транспортните разходи, които ми костваха за да стигна до тук и после да се върна в България, защото то така иначе всичко останало вече ще е на някакъв минимален бюджет. Писал или спим на палатката, която Карлос е взел, или спим в някакви места за петля, или спим в коучсърфинг. Автобуса ми от Ямбол до София е 30 лева, после полета ми от София до Малага е 60-70, навръщане още 60-70, т.е. 140 лева полети и вече автобуса де чакам тук в Малага за Алхерихас ми е 20 евро и ферибота ми, който е отказан, е 30 евро. В смисъл, ако не успеят да уредят за 3 часа, трябва да фанем това в 6, което означава, че трябва да спим в магазина до 6 часа. Ето хора, нашето автобусче е тук. Тръгваме след 10 макс.
Здравейте хора, след 2 часа пътуване пристигнахме в Алхерихас. В момента е 11:45. Ние пристигнахме още в 10 часа, само че смисъл нали да се срещнем с Карл, ходихме да хапнем някакъв рандъм джуниор от Бангладеш или там какво се води. И току-що Карл сме заведе в мястото, където ще спим. Оказва се, че не е хранителен магазин, а е шивашко студио за изработване на костюми. Тук ще прекараме цялата вечер. Сега ще ви направя един бърз рум тур на нашото безплатно хотелче. Hello brother, present yourself. Hello, brother. Тук ще прекараме цялата нощ, в смисъл цялата нощ или още 2 часа. Защото в момента е 12 часа и в 2 часа трябва да станем и да тръгнем, за да може в 3 часа да свалим ферибота и към 5 часа някъде да пристигнем. И да, ще поспим някъде от 6 до 10 в Airbnb-то, където сме взели. Поне да се възползваме от това, че сме дали, да знам там 10 лена човек, ама все пак. И тръгваме да странстваме и да хичхайкваме. Тука, идваме. Багажа. Хората чекат, тук се прави костюмите. Карл ми прави тук фотосесия. Thank you, brother. Тука багажа, имаме спален чувал, имаме палатка. Още един спален чувал, тук работи, тук сега ще постеляме, ще спим, имаме огледалка, станем да си измием малко гурлици някъде и да тръгваме, да се погледаме, да се освежим и сме готови. Thank you, brother. Доброто хора, втори ден. Спали сме тук 2 часа тук на земята с тези спални чували, палатки. Маняка може да види, че с палатки и всичко е натварено. И напускаме нашето невероятно леговище. Окей, хора, вече сме пред пристанището, влизаме да се разправяме, отиваме до офиса първо, да видим дали ще може да ни оправят билетите. Ако не, директно се качваме на ферибота и въобще не интересува. Всичко беше успешно. Взехме си новите билети за 3 часа. И сега сме се напътили вече да се качваме на ферибота. Минахме марокканската граница, не, в смисъл испанската граница. Отиваме към Перон 4 и там начака ферибота. Качваме се и до час половина сме там. Здравейте хора, официално вече сме в Мароко. Правим разходка до хотела, час и 10 минути, тъй като няма таксите и нищо. Тук сме на един главен път с Карлос и се опитаме да хичхайкнем.